И здравейте, хора! Днеска на този хубав пейзаж отзаде зад нас, ето, така, нали, ако този хубаво слънце, хубава полянка, ще правим билдинг батъл с мои двама приятели. 10 секунди, 1 минута и 10 минути. Така, мисля да започваме напред. Лайквайте това видео, да може да стигне колкото може повече хора. Споделяйте го, удрите камбанката там, да излизат нови известия, като качвам видеа, пускам и всякакви глупости. И да продължаваме да билдим. Готов съм, че. Така, хора, сега... Добре, хора, сега избрахме си материали. Сега почваме на 3, 2, 1. Много голямо ще ми стане. 3, 2, 1, стоп. Ами... Дай първо на твоите. Дай на Борко първо, дай първо на Борко. На Борко. Да, на Борко първо. Да, така, Борко, да. Какво правиш, бе? Какво съм правил, че? Без исках слуха на Борко. Да, добра къща. Кефи ме. Полукъща. Не Добре, прича да от видим на гараж. Алекс. Ами... Много яко. Нека видим Да, сега твоето. моята. Направо, да. Поне има стена. Поне има една цяла стена. Той моите имат стени. Да, бе, едно купче. Да. Добре, за кой гласувате? Моите има врата, легло и чест. Какво правиш, бе? За кой гласувате? Аз за Алекс. Дени. Аз за Алекс. Първа точка за мен. Да. Добре, сега дайте... Добре, избрахме си пак материалите за 1 минута. Така че почваме, готови ли сте? Не дей! Така, за 1 минута билдим. Какво ще направим? Давайте, 3, 2, 1. Така. Бързо, Много голям спам на блокчета. Пробвайте го вие. Напрегнат съм. Тук има трева, тук има някакви... Не съм изчистил. Става нощ. Какви сте тия, бе? Някакви ме нападат, бе, брат! Някакви ме нападат! Брат, някакви ме нападнаха и не можа да строя нищо. Брат, много малко време. 20 секунди. Не знам. 10. Так. Дам. 3, 2, 1. Край. Добре, май аз победих. Добре, дай първо при Борко. Боркото. Какво си направил? Малко няма покрив, ама нищо. Добре. Нямам за нищо. Моето. Да, на Алекс. Така, моето е купче. Влизаш, имаш кученце. Добре. Добре. И след това. И осветление имаш, така че. Да, сега моето. Твоето. Малко е някакво купче. Доста неща има. Лего. Поне е широко тук. Може да тичаш. Има прозорци. Има лампи. Има и лего. Може да спиш. Мен ма кефи. Опа. Чупи вратата. Добре, аз гласувам за Алекс. И аз. Втора точка за Алекс. Добре, преминаваме. Тихо! Да преминаваме към трети юнит. Добре, хора, избрахме си пак материали, моече горе-долу съща. Виждате ги. Да. И почваме на 3, 2, 1. Така, 1. Чекай.
Май, малко голямо го направих моето. И аз моите. И аз. О, Дано се заслужава. Казва колко време има от време на време. хубаво. Има... Бая. То даже не знам дали ще ми стигне времето. И на мен не знам дали ще ми стигне време. Аз нещо много такова се направих. Аз като го направя още по-голямо, но не можех. Не, чай, това трябваше. Само 10 минути. Сега не казвам, че е много малко време. Обърках си къщата. Май така беше. Защо никой не говори? Ще се много напрегнати, човек. Какво ми ти кажа? Мгм. В момента е спами копчетата. Ами абсолютно всичко. И после покъс трябва да правим. Не, Ей, ще пусна autoкликър. какъв откликър ще ми поставя? Остават 7 минути. 7 минути. Да. Това е много малко, това е много малко, това е много малко, това е много малко. Как ще е малко? Между другото, да. Аз трябва да правя Не, много времето. неща още. Ти мани времето. Трябва да правя още много неща. А, Спами. Моето ще е малко като купче. Не, по-скоро като правоъгълник. стига. Не можа да намеря това за книгите, ама хубаво. Букшелфове ли? Колко време? Кажи ми. Чакай. 5 минути. Тя търся някакви неща. Ма, много мраза да слагам такова тънкото стъкло. Май, че аз би никъде не съм. Дори покрив няма да сложа, сигурно. Няма ми стигне времето. И аз съм до никъде. Как бе, за 10 минути трябва да направите бая неща. Еми, да, бе. Трябва. Ама... Аз се осрах доста тежко. Аз за сега се движа добре. Не бе, къде ходите бе? Стойте тука бе! Абе, къде ходите? Да. Кучета ли имаш? Така. Покрив ще трябва му да отделят прекалено много време. Никак шанс. Добре, как се казваше това? Булк, нещо си. Аз още не съм отвършил
Аз и вътре не съм нищо Аз, направил. аз още не съм почнал отвътре да правя. И да аз го нямам зареждам идея отвътре. какво правя. Аз още правя самата къща. Отвътре аз почнах. 4 минути. Не, аз не аз съм влизам вътре. почнал. Не ме интересува. Аз правя още къщата. Къде са стъклата? Къде са стъклата? Аха. Ма котките ми излезнаха. О, това па е друг цвят, бе. Котката ми излезна ли, бе, брат? Връчи мишката ми моя да спам в хората. Брат, котките ми излезнаха, бе. Така? Знаеш колко къща. Не, надейте се, не Колко време? Добре се получи. 2 минути и половина. Какво? Какво? Кога, бе? Май съм пукнат. Не знам къде е това. Това май трябваше да го слагам. Ето което е. Така, какво трябва да направя? Това после. Нямам идея за котките. 2 минути! Още от сега казвам, че моето ще е най-зле. Те ходят навсякъде. Не знам какво да направя. Просто махни. Много е напрегнато. Еба. Къде са котките, бе? Ми... Една минута! Кога? Не, бе. Не. Към... 20 секунди. 20 секунди, бе. Бързо! Малко е празно в моята къща. Моето е много празно. И моето има само едно легло. 10 секунди. 10. Не. Къде е това, бе? 3, 2, 1. Край. Стоп. Аз съм готов. Излезете от къщата си. Излезете от къщата си. Не знам. Брат. Той, че не мога да се размина. Ай първо на Алекс. Така, Твоята не е много голяма. Елате, Борко, чай не дей влизай. Бърни се Ей. там. Твоята не е много голяма. Борко, Аре, бе, Борко. Трябва да си ги... нямаш право вече. Свърши времето. Така, къщата на Да. Алекс. Кучетата, малко. Как ще е празно, е? Гледай колко става вътре. Аз не съм казал, че е празно. Тук има Някакъв вана, клозет. козече. Йо, Да. какво направил това, бе? Тук има кухня, да си готвиш храната, виж, че Малко даже много са кучета. готви. Тук Двуетажно принципно кучетата си лягат, легло. ама те малко са буйни. Има автоматични лампи.
Така че Да, ако добре, се дай ви спогасиш- наборко, че... Не, моята е последна, моята е последна. Добре, дайте моята. Моята е много голяма, аз вътре нямам нищо. Моята е доста голяма. Слушайте сега, оценявайте отвънка, не отвътре. Отвънка е Добре, вижте добре. вторията. Е, тук има чест, между другото, Ще който няма нищо. Добре. Вторията ще пак Добре. няма нищо. Добре, има клетка. Голяма е. Ага. Що биш кучета, бе? Защото ма драза. Добре, сега сега хвърлям отиваме в... Ама чакайте, вижте отвънка, смисъл покрива всичко, сега, вижте да. отвънка. Покрива. И е, Да, добре. оценете колко е голяма и колко време Еми, направи. Добре, да ви бил, наборко. Няма. Стой, Борко само това ли влизайте, направи за 10 минути? Така, Да. влизаме. Има котки. За така 2 ще минути ще кликам. го... Имам чувство, че той повече котки, такова... Малко няма място. Да, ти ако спиш си Това удариш няма главата. значение. Пак може да се Добре, разбере. бъде да беше своя нещо в честа. Тия котки тук ще... Имам чувство, че котки бяха по-тъпи. Имам така, че повече време съм не отделил. Не, аз ги не спамих. Добре, ще аз излизат гласувам, навън. ако... За Алекс, между другото. Е, аз. Сега, брат, виж колко е голямо моето его, се един път за мен, бе, гласувайте, бе. Аз нямам смисъл да гласувам. Тук пишете къщата на Алекс. Влизаме. Направо нови за кучета. Пак. Виж, даже това пуша. Да, и мен макеф, между другото, своята къща, смисъл, яка е. Малко е малка, ама става, да. Ама за 10 минути. Та Да. лава, бе. Бива. Стига, бе. Кой е? Уй, какво става тук, бе? Става тук, бе? Брат, гасета е, тук всичко... Къде ще взима вода? Ако не направи верно. Давай, касета е бързо! Е, Къде е водата? Чакай, не мога да я намеря. И аз не знам Да, къде добре, е. брат. Сега кой го направи това? Да си признава. Къде е водата? Не Ти, мога да я намеря. докато... Ма, Алекс, изгони ти къщата. Добре, брат, това кой го направи сега? Ама аз не знам откъде се взима лавата. Брат, Мисля, че не беше Дени. Беше... май изгасна. Е, да, бе, брат, аз не. Защото ние с Дени бяхме във ваната. Като цяло. Вот пак, и аз Добре, бях май си изгасих, май. И така, това ще е края на днешното видео. Пак на пейзаж, разбира се. Както ме започнем, така ще си тръгнем. И този път слънцето го няма. Ето го. Това ще е края на днешното видео. Ако искате още такива поредици на Minecraft, на Roblox или на такива разнообразни игри, пишете и довиждане.